Приятели, тук с мен е Спидърбой. Аз съм Майплекс. Какво? Не, бърках се. Аз съм Радо Гамес. Само се възикам, ля. Добре, сега наистина, истински. Аз съм тук с мен е Спидърбой, аз съм Радо Гамес БГ. Така че това е днеска нашето оцеляване. Нека да започваме. Може да се опадиш ти да ни казвам сега пред хората, защото може да гледате момичета. Така че, кой знае, може да гледа и пак чак да каже нещо. Така, да започваме. Кажи една дума, бе, кажи за да дърп все пак, бе. Какво да кажа, ти направо и затвори устата с първата дума. Окей, аз отивам да копам дървета, а ти? Аз отивам да ме на мен харе. Ева на тебе, ева, бе, брат ми. Добре, какво каза? На мен харе. Браво на теб. Аз си дърво. Не ми кефи това много бая, ама става все пак, де. Абе, хора, скоро може и той да почва да играе, обаче не се знае. Още не е сигурен дали иска. Не съм сигурен да се излагам. Абе, кой излагация? YouTube една и якото нещо пичове. Вместо да направя Галстон, ето аз направих те. Ева, аз имам пък хипер, как се ика, дърва и аз. Може да направим една яка къща, смеши ви. Мазах какво правим. Иска не дори. Иска нямам късмет на Майнкрафт, да го знаеш ти. Абе хора, пишете в коментарите кой искате да играете, защото на мене все пак не знам кой искам да играя. Думата на български. Какво искате да играете? Какво? Не. Какво? Не. Ти си млад. Добре, аз спрем. Какво искате да гледате, защото на мен ми се едно какво да играя. Мога да играя доста игри, зависи какво искате вие. Това ще го оставя на вас в коментарите. И моля на всеки, да кажем, 20 харесвания, ако съберат толкова 20 гледания и 5 абоната, това аз съм толкова щастлив, че ще направя епизод. Как не си махам усмивката от устата, обещавам ви. Много ви обещавам ви. Но надали ще го видим той. Само след рекламите по нова телевизия, разбира се. Какво направи сега? Събрали чирака мой. Какво има до сега? Какво направи? Знаеш какво ми става тук, що? Какво? Цепе ми играта. Ева. Еми, Рип, как се ика аз? Рип игра и Рип телефон. Рип Майнкрафт. Това не е добре звучи. Ама ти си все пак си в игра, виждам ти името. Виждаш ми името? Да, виждам. Не виждаш. Най-голямото. Опа, по-добре. Аз ти мога да иля от тая вода. Ева на мен. Боря се срещу водата, ама нищо не става. Настройките ми не става. Абе, Георги, помощ! Помощ на мен по-скоро. Не мога да изляза! Помощ, Спидър! Аз съм до тук. Отиде си. Радо Гамес е в Гамес. Окей. Дори не измислих думата. Окей, аз съм най-добрия. Ти си най-добрия колмайстор. Не бе, не. Защо? Ти си млад. Добре, аз съм млад. Бори се срещу водата. Не става. Дори си по-скоро се сме. Ще търся играта, не е подел. Абе, много вода, бе, много нещо е, много... На човек да му омръзне, бе. Имам един пак. Ева. Какво ще кажеш? Още малко китката ми ще... Нищо не казвай, ти ще ми разкажи играта. Не, идвай! Помощ! Простак. Да, имаш и наистина, не се базика, имаш и айран. Не. Колко? Капих се, надей. Няма да бие. Имаш и айран.
Не знам. Абе, Не дай да мога! няма то трябва бе. Айде, Не взимах ти вода. не ходиш така. Ще гледаш сега отстрана. Ще, ало, Коло е? Саби, ама този път няма прощам. Какво да кажа, бе? Кажи майка. Абе, ще, тук има малки деца, бе. Смете, че го казах, но Радо ми е доста. Какво? Радо помните ми е доста. Баба, баба, браво. Не ми взимай нещата. Няма ти ги взема. Сега идвам ти ги взема. Радо, каме, ще те пребия. Махни се. Ти мината ли умря, бе, човек? Да. Аз няма да влизам. Ако ви е по-лесно, ако ти е по-лесно, Георги... Какво? Не. Ако ти е по-лесно спидър, аз ще те наричам спидър, а ти може да ме наричаш Разо за по-лесно. Защото на мен някой път ми е трудно, ти казвам се спидър, бой. Бой. Да. Викай ми бой. не ми се. Бойка, хип, бой. Не мога да ля от една мина, бе. Толкова ли съм зле? Да. Май съм устарял. От 4 години играя, ама май съм устарял. Честно ти кажа. 13 годишен съм играл от 9 години и съм устарял. 13 години, знаете ли кой 4 години да играете майка? Аз като бях нов в Майнкрафт, не знаете кой беше, да ни казваме сега. Какво стана с тази кирка? Стана... Беше най-добрата кирка. Баба, тук. Ако ще си направя една полшанка и ще я изпия и влизам във лавата да се къпя. Георги, ето, лава чалендж. Влизам в... Не, влязах във лавата. Умрях. Не, моля те, не умирай. Не умирай. Чай се разбира. Не. Умрях. Моята съм. О! На сърце. Най-добрия. Опа. Наистина има навън. Какво? Има да ни казвам. Добре, аз почвам да си направя нещата. Офали ме, моля ва, нима нападайте и влязах в мина, евала. Сега тук се скрия, ето тук и си направя неща. Защото много говорени и много бурболени. Бурболени. Нова дума. Аз съм Франкенщайн. Бурболени. Ето бе, бурболени бе. Нова дума. За хората да го чуят. Бурболени. Това е нова българска дума. Да бе, кажете го на госпожите, много е добра. Ще ви разберат и то перфектно. Това има действа перфектно. Да, няма проблем. Аз съм много добър учител. По-английски или по-български. Ти си дай зле. Fuck you, motherfucker. Има малки деца, бе. Те са малки, те не разбират. Кажа ли нещо? Кажи. Малките знаят повече с нас. Това може би сме прецакани. Ако гледате, някой път ни го показвайте пред майки или бащи, може да я шлепат. Както някой път мене, като изляза и стоя до един и крипър до мене и гръмна. Почти. Абе, ай се разберем. Ай добро. Абе, коми покол? Не! Поками! Убих, аз съм най-добре. Било ли, че до сега убило ли си крипър? Вярваш ли, че има повиста? Какво? Кол. Ама имаш и айрон, толкова тогава ще кажа думата. Втори крипър и той ще го бутна в лава. Бутнах го в лавата и той се сгръмна. Имаш ли храна? Не. Отивам за фармия храна. Абе хора, колко време стана този епизод, бе? Ти си говориш докато... Опа! Fuck.
Fuck. Добре. Какво става?